за сутрешния полет? Като се намерихме, мисля, че можем да се видим някой път. Сега нали се виждаме? Не, искам да кажа, ти спиш сама, аз спа сам. Можем да обединим спането. Представете си колко емоционално несръчен човек трябва да е, за да не може да намери някой, който да го обича за без пари. Вижте как жонглира с емоциите. Желая ви по-хубав ден от моя. Да. Тази неделя в Арена Спорт ще видите ексклузивно интервю с Хулио Веласкес за първите дни в Левски и гръмкия дебют в Първа лига. Какво ни чака през футболната пролет? Гост в студиото Милен Радоканов. Бившият футболен национал Георги Пашов издаде книга със съвети към най-малките. След успешното начало на 2025-та, гости в Арена Спорт ще бъдат бадминтонистките Габриела и Стефани Стоеви. Среща с Стоян и Мартин Копривленски за битките на ринга и в живота. Всички тези теми и още тази неделя в 12:30 по БНТ 1. Добър ден, започват спортните новини. Какво беше? Какво е сега? Какво може да бъде? Дъбовик е село, което е изпълнено с история. Аз винаги съм казала, това е сърцето на Добруджа. Българското село. Истории с характер. Неделя, 13:30 по БНТ 1. Здравейте! Аз съм Ивайло Александров и тази неделя по БНТ 1 в 22 часа в предаването Моя плейлист ще видите 10 от най-любимите ми песни. 152 години безсмъртие. 152 години от гибелта на Апостола. На 19 февруари от 18 часа Българската национална телевизия ще излъчи пряко възпоменателна церемония за безсмъртният син на България. Приготви се за снежни емоции с А1, генерален спонсор на националните отбори по ски и сноуборд. Със съдействието на Фибанк, моята банка. Здравейте, уважаеми зрители на Българската национална телевизия. Започва предаването